Здравейте, уважаеми зрители на Билан Би Екшен ТВ. Включваме се пряко от плажната ивица на Варненския район с Спарухов, откъдето ще ви предадем двубоя за трето място при дамите от 15-то издание на волейболния турнир Beach Volley Варна Open 2019. На терена в момента виждате излиза едната двойка, която ще се бори за бронзовите медали в тази надпревара. С сини екипи са представителите на Варна Ева Петрова и Десимира Тодева, а с бели са Вили и Рая Ценови от София, близначките от столицата. Поздрави между двата отбора. Сега ще бъде изтеглен и жребият за игралните полета. Доколкото разбрах, вече е ясно кой къде ще започне този двубой за третото място от, доколкото ако не се лъжа, 15-то издание на Beach Volley Varna Open 2015. Аз съм Красимир Николов. По-специфичното на плажния волейбол е, че всъщност играта е по двойки. Имаме по-характерно посрещане, нямаме право с пас отгоре да се посреща. Ако има вдигане с две ръце отгоре, то също трябва да е изключително чист паса. Това са гол и нямаме право пускане с пръсти да се осъществява. Т.е. контакта, ще видите след малко, момичетата добре го използват. Това са тип кокълчета или скитков удар. Общо взето това са главните различия от залния волейбол и естествено другото, че полето, което е 8 на 8, се покрива от двама състезатели, за разлика от полето 9 на 9, което е от 6 състезателя в залния волейбол. Да кажем, че се играе първите два гейма по до 21 точки, ако има решителен трети до 15, по принцип е така. Смяната на колко на полетата? Кратно на 7 се прави смяна на полетата. Това се прави с цел да бъдат равнопоставени двете двойки, защото тук изключително много влияят метеорологичните условия върху играта. Два дена имаше изключително силен вятър и много трудно беше за състезателите да осъществят контрол. Резултата вече е изравнен, 3 на 3. 3 на 3, само да съобщим, че в синия отбор с номер 1 е Деси Тодева, с 2 Ева Петрова. При близначките от столицата Ценови с 1 е Вили, а с 2 е Рая. Няколко думи за как стигнаха до мача за третото място тези две двойки. Интересно е, че тези две двойки се срещнаха преди това, тъй като турнир е на двойна елиминация. В първата среща Ева и Деси победиха сестрите. След това паднаха от тези, които ще играят на финала, от Мария и от Йоана, точно така. Но пък двете сестрички паднаха от Стефани и от Екатерина и по този начин отново се срещат за малкия финал. Така, Вили и Рая Ценови, някои думи за близначките от столицата, така с успехи по-изявени. Това са момичета, които се занимават изцяло с плажен волейбол. Хубавото е, че в София направиха инвестиция и имат вече 8 корта по плажен волейбол, което до сега нали, затрудняваше липсата на място, където да се тренира, им затрудняваше подготовката. Но сега с тези 8 корта, които направиха в София, момичетата са общо взето всеки ден на тези кортови успяват да тренират. Така че ще видите, че имат вече изключително усещане за топката, за предвижването по корта и факт е, че се занимават само с това, им дава една добра подготовка за когато отидат на турнира, се представят добре. Да уточним само, че 5 на 4 в момента резултата за Петрова Тодева срещу сестрите Ценови, а за варненската двойка, няколко думи? Варненската двойка е новосформирана. Доскоро Ева беше с Стефани, тъй като Катя имаше други ангажименти. Така че буквално за този турнир се събраха също състезателки, които се обичат плажния волейбол и обичат да прекарват свободно си време долу на плажа, тренирайки този спорт. Трудно ли се организира такава надпревара? Благодаря за въпроса. Който не е организирал подобни надпревари, той не знае за какво става въпрос, защото наистина е изключително трудно да направиш всичко това. Естествено има много помощници, които нали, са заедно с мен, целият екип, за което съм благодарен. Без тях това нямаше как да се осъществи. В лицето на община Варна също срещам голям урам, голям гръб, защото това са изключителен екип от хора, който не само с пари, ами и с въобще с всичко, което могат помагат.
И факт е, че наистина този турнир е такъв, какъвто е в момента, заради всички участници в него откъм помощ. Да кажем, че квалификациите стартираха още в четвъртък, така поради интереса. Наистина е изключително голям интерес. При мъжете имаше 27 отбора записани. Аз се си мислех, че няма да дойдат всички, но факт е, че даже имаше отбори, които дойдаха и помолиха да бъдат включени допълнително. Затова се наложи да правим квалификация, защото схемата за 3-дневен турнир е 24 отбора. Така че предпочитах, нали, да тече по-нормално схемата, предвид и метеорологичните условия, които даваха, че ще се случат, а те се и случиха, за наше съжаление, вчера. Доколкото знам, сте преживели и буря. Да. Да, това е неприятната част на плажния волейбол, че метеорологичните условия наистина пречат и някой път прекалено много пречат. В момента условията подходящи ли са за... В момента мога да кажа, че това е най-доброто време за игра, тъй като няма абсолютно никакво слънце. Тези облаци, които са леко притеснителни, всъщност да. закриват слънцето. Това създава изключително предпоставка да няма умора в състезателите, което означава, че ще има по-дълги разигравания и по-атрактивни. В същото време слънцето пречи някой път, когато забиваш или когато разпределяш. Това също, нали, няма да пречи в момента. Вятъра не е силен, както беше вчера, така че също може да се използва по-скоро при определени техники, а не да се бориш с него. Да кажем резултат, като време? В момента е 9-8 за Петрова и Тодева. Но искам да кажа, че те са в момента и от по-благоприятната страна, защото вятъра духа срещу тях. Винаги, когато духа вятъра срещу тебе, имаш предимство при изпълнението на сервис, даже и при отиграването. Така, все пак да кажем, че въпреки трудната организация, имате един, бих казал, приличен награден фонд, които ще разделят отборите между първо и четвърто място. Виждам, че купи и медали отново са приготвени тук. Да кажете малко и за така да издадете от церемонията по награждането. Разбрахме, че лично спортният министър ще награждава победителите. Да, определено поканили сме. Спортният министър твърди, че ще дойде награждаването. Всичко като организация и като разходи по организацията го покрива община Варна, за което още веднъж им благодаря. Наградният фонд е подсигурен от болярка, краве, кисело мляко, което всъщност и също искам да изкажа огромна благодарност, защото те помагат и с човешки ресурс. Техният екип от хора също са хората, които много помагат корта да изглежда по доста приличен начин и наистина нещата се случат по правилен начин. Това са и хората, които осигуриха и наградния фонд. Интересно. Да кажем, да, извиня, че те прекъсвам. Това е поредната проява от богатия календар Варна и Европейски град на спорта 2019. Точно така. Съм супер, супер изненадан и доволен, че като Европейска столица на културата има над 250 събития този сезон, т.е. тази година по-скоро, което сметнато общо взето се пада по няколко събития уикенд. Не знам как смогват, честно казано, екипа на спортния отдел, но явно имат хора, които като нас, клубовете, които доста помагат, така че дано успеят всичките да ги организират по подобен начин. Виждаме, сега има почивка при резултат. Точно така, това е при 11 на 10 или кратно, когато е 21 сбора, дали ще е 11 на 10, 13 на 8. Прекратно при сбор 21 има технически тайм-аут, който е за почивка на състезателите. Така че едно минути ли са почивките или... Фиксирани, да. Фиксирани са почивките. Тези, които ги вземат, са около 30 секунди, така че общо взето състезателите могат да се съберат както като физика, така и малко да обсъдят и тактиката. Така, въпреки че няма много публика, забелязваме така доста интересни лица на трибуните. Доколкото виждам, една от волейболистките на Марица е тук, която така доста атрактивна. Съвсем скоро според мен ще се напълни и от към публика, защото реално голямата почивка, която направихме между полуфинали и финали, предвид да се съобразим, нали, с абсолютно всичко като време. Всъщност за това публиката в крайна сметка се разотива и сега лека полека ще почна да се забрат за най-интересните мачове. Факт е, че и тази вечер имаме нощен турнир, на който ще присъстват пък всички волейболистки на Марица, така че това няма да е далеч, няма да е единствената волейболистка, която ще видим днес. Така да кажем, че нощното шоу бе планувано, мисля, че заснощено, заради метеорологичните условия много бе променено. Да, то в интерес на истината вечерта се поуправи времето, но наистина бурята, която се разрази, беше наистина много страшна. Всички лампи, които са предвидени да осветяват нощното шоу, всъщност бяха съборени. И реално не се рискуваше чисто технически да се случат някои порази, които няма как вече да оправим.
затова решихме, че по-разумното е да преместим турнира, за да сме по-подготвени. Разбрах, че и други от националите са гостували тук вчерашния ден, доколкото разбрах, Теди Салпаров е бил и... Да, Тошко Скримов, Теди Салпаров, Дани Милушев, като екс-национал, сега очаквам и днес да дойде да ни посети. Това са хора, които харесват този спорт и милеят за такъв вид спорт. Факт е, че те самите, идвайки гайки на турнира и казват, какви работи правят тези състезатели, ни тези работи няма да можем да ги направим. Аз мисля, че при една тренировка ще се справят доста добре. Но факт е, че е много различен спорт и състезатели като тях, които са го практикували, знаят, че наистина трябва много сериозна подготовка. Така, доста време те виждахме и като организатор, и като състезател. Сега обаче си само от една страна на барикадата. Ами, тук ще те опровергая, защото буквално преди две седмици на турнира в Бяла се пуснах като състезател. Наистина тръпката е изключително голяма и даже емоцията ми е различна, защото вече на тая възраст, която съм с партньора ми, наистина всеки един турнир, който участваме, е подарък за нас. Факт е, че успяхме и добро класиране да направим. Влязахме в призовата тройка, което наистина няма какво да се желая повече от това. Резултата в момента е вече 15-12 в полза на сестрите. Да, Вили и Рая, цено да кажем, че за първо място, както и ти спомена преди малко, Мария Ладжова и Йоана Калфинова ще срещнат Стефани Кьосева и Катя Александрова. Добре се познават двете двойки. Мисля, че и на Камчия миналата година отново са играли една срещу друга. Има ли прогнози от очаквания твои? Ами аз очаквам да е оспорван матча. Малък превес давам на Стефани и на Катя, защото все пак условията тук са доста по-различни от където и да било на друго място. Момичетата от София тренират на по-различни условия, чисто метеорологични. Пак връщам на това, че вятъра, слънцето, там доста по-различни са в сравнение с софийските. Дори пясък е по-различен. Така че си мисля, че по-голям превес се дава на момичетата от Варна. Но пък Йоана и Мария показаха тук доста добро развитие буквално в турнира. От мач на мач все по-добре и по-добре като контролна топка, като ориентация. Така че наистина очаквам да бъде доста оспорван този финал. Момент, резултата в момента е 16-13 в полза на сестрите. Сега ще видим след това разиграването, какво се получи. Наистина добро разиграване тук. Много дълго, да, много дълго и оспорно разиграване. И 16-14 за двойката Вили и Рая Ценови, да, от София. Да споменеш имената и на съдиите, не сме ни казали това, твои верни помощници. Виждам, че Борис Янков е съдия първи на този двобой за трето място. Точно така, вие го познавате, Борис Янков. Той е дългогодишен състезател, бивш по плажен волейбол и в зала. С радост, защото това си му е страшна тръпка, страст, който един път го е правил, знае много добре, че няма отказване с този спорт и той по този начин се чувства отново свързан с този спорт. Борислав Йорданов е международен съдия в зала, но той и практикува плажния волейбол все още, така че и това също му е голяма тръпка, така че на драго сърце се отзова да помага. Стефан Георгиев също е от момчета, които е състезатели по волейбол. Той е все още действащ състезател по волейбол в зала, а в момента просто, както повечето любители на плажния волейбол, лятото това му е подготовка. Той беше и част от турнира, на пето място се класираха. В момента резултата е 17-14 за сестрите. Така, отново имат кратка пауза. Да анонсираме финала при дамите от 16 часа. От 17 е спора за третото място при мъжете Любо Стойков и Николай Колев срещу Милен Стоянов и Калоян Канев. Очаквано ли според теб? Ами, имаше изненади. Не е като да няма изненади. Изключително спорвани полуфинали, пък и входове за полуфинали. Общо взето, почти сме нямали 2-0 чиста победа. Всичко е с тайбреци. Има чак изненади няма, защото 6-7 отбора бяха доста сериозни така претенденти за това, което се случва след това. Тоест финалите са, мога да кажа, че са най-достойните 4 отбора. Вече дали трябваше тези да са на финал или другите да са за малък финал, това е някой път и въпрос на едно отиграване, на шанс.
Така че ще наблюдаваме по-късно най-заслужилите 4 отбора. Така и да кажем, че финала, който започна точно в 18 часа, е между Николай Колев и Мартин Иванов и така най-титулуваната двойка тук, Валио Братоев и Мирослав Градинаров. Така ли е по принцип? Най-титулувана, мога да кажа, по-скоро най-именита. Именита, това са, да. Това са състезателите, които всички правилно познават, защото това са състезатели, които са били в национален отбор, мъжки национален отбор. Факт е, че това лято и двамата наистина много са се отдали на любимия си спорт и това им е като подготовка. Показаха наистина завидни умения двамата. Естествено, много трудно преодоляха на полуфинала Милен Стоянов и Калян Канев. Като Калян Канев и Милен Стоянов имаха матчбол във втория гейм, но спасиха го и оттам нататък това, което казах преди малко. Някой път една точка, малко шанс, определя това, кой да играе на финала. Сега отново много дълго разиграване. Да отбележим, че в крайна сметка и този път Ева Петрова слава точка на спора и вече 16-18. Да, точно така. Прекъсване за сестрите, но абсолютно нормално тактическо прекъсване. Добър прием, в който да накъсат играта, малко да починат. По колко да... тайм-аут имат на гейм? По един тайм-аут имат на гейм и една техническа прекъсване, което, както казахме, е при сбор 21. И евентуално ако пясък има нещо за цапане, да се... Да, това обаче само точно така. Това е само обаче при поискване от съдията и той ако разреши, само тогава, нали, се допуска да отиде да се избърши ръцете, малко да се измия, ако примерно е призмило лошо е лицето и в пясък. Това са нормалните неща. Като тя предполагам, че и ти си така инициатор да има много повече турнири по плажен волейбол, по-богат календара, трудно се постига това. Така, има ли планове за бъдеще да бъдат увеличени на преварите в този спорт? Ами, наистина, плановите, винаги откорим все повече и повече планове, но като дойде сезона се оказва, че няма как да ги осъществим. Това, което аз всяка година успявам да направя, пак повтарям, с подкрепата на общината, с подкрепата на определени спомоществатели, част от тях ги виждате тук по рекламите. Аз успявам да направя 2 турнира за деца, като идеята е наистина да запаля децата, да спортуват и 2 по-сериозни турнира с наградни фондове. Всъщност май станаха 5, защото прави и един аматьорски турнир, който е за такива хора, които нямат претенциите, че трябва да са много-много добри. Ако включа и нощния турнир, който помагам на Несте да го наживее активно да го направят, значи календара от Варна са 6-7 турнира. Аз ти пожелавам да стана поне 10-19-16 за Вили и Рая Цянови срещу Ева Петрова и Деси Тодева. Добоят е за трето място в дамската напревара. Сега сервис изпълнява Вили. Вили точно така. И 20 вече на 16. Само на точка са отпечаване на първия сет. Успокои се времето. Вижте, че започнахме на вятър. Ева и Деси имаха малък превес, но в момента няма грам ветрец и мисля, че това доста помага на сестрите да се чувстват в свои води и затова и взеха първия гейм. Така с 21-16 печелят. С оглед на показаното, според теб, логично ли така завършва първия гейм? Ами да, видях малко по-голямо притеснение в Деси и в Ева, което не е много типично за тях. По-освободено играят сестрите и не случайно и успяха да си затворят гейма. Така предполагам, ще е интересно за зрителите. Имаме ли ранг листа в плажния волейбол при мъжете и при жените, да знаем като... Това беше нещото, което аз исках пък да отворя като тема, че наистина много е важно тук участието на Федерацията по плажен волейбол. Факт е, че ние от тях не очакваме кой знае каква подкрепа, но ако я нямаме, а в момента аз не усещам абсолютно никаква подкрепа от Федерацията по плажен волейбол, може би щяха да се случат малко по-добре нещата. Защото сега това, което правим и с другите клубове, които организират плажни волейболи, било то в Бяла последния, който го цитирах. В София в момента има едно момче, Онур Кара се казва, който се опитва той да прави почти всяка седмица турнири. Волей манията се опитват да правят турнири, които са изцяло на продиктуване от това, какво правят клубовите или какво правят определени хора за този спорт и то го правят от любов към спорта. Няма определен календар, който да каже точно тая федерация по плажен волейбол. Това е календара, това е класирането. Тези първи 2 отбора, които ще се класират след този и този и този турнир на база на ранкинг, те ще бъдат, които ще представляват страната ни в
турнири в Европа, в света. Факт е, че няма го това нещо. Доколкото разбрах, мисля, че е планирано да стане или има така специална комисия, може би изградена. Ами вече има изградена комисия, опубликуваха този сезон тази комисия. За съжаление, аз не съм чул тази комисия да направи един турнир. Което е много тъжко. Да, си го пожелаем. Един турнир. Ими най-малкото, другото, което искам да си пожелая, като си в комисията по плажен волейбол или като си председател или какъвто и да било, поне присъствие на по-големите турнири, които са с награден фонд, като този в Бяла, като този, който е във Варна. Аз не мога да разбера как участваш, как организираш, как си в нещо, което е точно в целта, таргетирано и ти не присъстваш поне на тези турнири. Да, може да не бъде разрешите ми. Ела, поздрави поне хората, които са го направили вместо теб. Малко е тъжно, но в крайна сметка това са в момента горчувата нещата. Е, да. Доколкото разбрахме, Бяла също имало доста интересни двойки, участници и са били наградени от Пламен Константинов, което също така идва да стимулира участниците. Абсолютно така е. Пламен Константинов също е играл на плажа на волейбол, така че също му е по сърце този спорт. Абсолютно нормално е да бъдат подкрепени всякакви такива мероприятия. Това са хубави неща. Дали ще е плажен волейбол, дали ще е някакъв друг спорт, аз мисля, че няма спортист, който да милее за спорта родния и да ни подкрепи на който и да е било от турнирите. В момента резултатът е 4-1. За сестрите Вили и Рая, ценови, да. Сестрите Вили и Рая. Така, мисля, че ти спомена, но все пак да повторя. Евгений Иванов, пушката също мисля, че е след гостите, които си поканял за шоуто, а не само за шоуто, той мина и всяка година мисля, че присъства тук. На... Точно така, той е рекламното лице на живее активно на нощния ни турнир, който ще организираме тук малко по-късно. Така че той ще присъства също на финала. Това е също човек, който много-много участва и помага за всякакви такива организации. Сега се върнем малко на игрището да видим дали варненската двойка ще се опита да направи обрат. За сега не се получава. 6-1 са точките. 6-1 точките. Аз мисля, че наистина това, което показват, е далеч от способностите им. Повтарям, че първия матч, който го играха вчера, същите тези две двойки, приключи с победа за Ева и Деси. И то в два гейма. Така че... Сега обаче 6-2 е за Вили и Рая Ценови. Според теб така, неостатъчно сработеност, това ли е фактора или... Не, по-скоро може и камерите да са оказали някакво притеснение, защото наистина виждам доста скована игра от тях двете. Въобще не е това, което могат. Може би и това го има. Може би и това, че играят за медалите. Възможно. От всичко по-малко. Да припомниш тук четвъртия отбор ще има награден фонд, но няма да получи купа. Точно така. Наградният фонд е осигурен до четвърто място, включително. Купи медали са само за първите три отбора. Награждането, доколкото разбрахме, ще започне точно на 19 или след края на финала. Зависи колко ще бъде оспорван той. Ами надяваме се господин Кралев да успее на време да дойде. Ако дойде на време, можем да започнем награждането и малко по-рано. Обявили сме го фиксирано към 7, за да можем да се впишем в неговите ангажименти и той да може да направи така ангажимент, че да присъства и на това мероприятие, защото в този уикенд има няколко мероприятия във Варна, които е присъства на повечето. 79-я плувен маратон, ако не точно се обжигал, така, Варна бе днес. Точно така, и там е бил на награждаване. Има и други мероприятия, в които участва дейно, така че е абсолютно нормално графика да бъде доста натоварен и ние с това се съобразяваме главно, когато взимам решение кога да е награждаването. 8-3 са вече точките. Да кажем, само ти предполагам, държиш обратен контакт с самите участници. Доволни ли са те от организацията? Имат ли препоръки, желания, пожелания? Както и ти казвам, техните препоръки и желания са да са повече турнирите. Да. Колкото повече турнири, толкова по-добре, нали, за всички тях, защото това означава, че те ще имат стимул да се подготвят още по-добре. Връщам се годините назад, когато имаше турнири. Имахме 13 или 14 турнира в един календар спортен, което означава, че ти като знаеш, че имаш 14 турнира, които ти очакват, има защо да се подготвяш. Турнирите ни бяха и с огромен награден фонд, но бяха добре подсигурени и бяха всяка седмица. И ни правеше наистина част от нещо голямо. Както се казваше, ни хващахме като на общо взето от едно място, на второ, на трето. Кервана, да. Кервана се вървеше навсякъде и беше наистина много хубаво цяло лято и тогава двойките наистина бяха по-равностойни, по-силни и наистина тогава плажния волейбол в България беше на едно друго ниво. Уточним 9-4 само за Вили и Рая Ценови, да видим сега при тази атака.
мрежа. 10 пета точка, 5-та точка, 5 на 9. 5 на 9. 9. Смяна на игрищата. Според теб имат ли сили варненската двойка да стигнат поне до тайбрек? Не се ли отпуснат, не почнат ли да вкарват сервисите, па без сервис няма как да победиш който да е бил отбор. Тоест, ако ти правиш непрекъснато грешки на сервиса, те точно това правят. Няма как да вкараш в разбиране противника и няма как да очакваш те да сбъркат. Им даваш директно да си починат, да са спокойни, че диктуват матча. Ето първи вкарам по-труден сервис и виждате, че веднага директна точка отбеляза. Да, 6 на 9. Да. А според теб, той така да конкретизираш, колко важен е сервис за плажния волейбол? Изключително важен е сервиса, защото ти с това, това ти е атаката, първата атака, с която можеш да си помогнеш за последващото отиграване. Особено когато контролираш добър сервис спрямо и вятъра, който духа, защото тогава наистина е добре по този начин да разстроиш тяхната построяване на атака, а ти да си построиш по-добре защита, така че да можеш да вземеш точка. Сега една добра серия тук прави 10 отдела. 10 на 7 вече, ако не се лъжа, в полза на Вили Райценов. И ти спомена за известни имена. Аз, ако не се лъжа, тук на трибуните виждам една от легендите на варненския футбол, Стефан Богомилов. Парчичи, който е... Седно мисля, че е също така голямо име в спортните среди. Да. Да, сега точка за варненци. Става резултата 8 на 10 или... Точно така, да. Не, аз си мисля, че имат сили да се върнат в матча. Да не забравяме, че това е и женски волейбол. Там изненадите винаги са до последно не се знае какво може да се случи. Има винаги възможност за изненада. Една точка може да обърне матча буквално. От поредното дълго разиграване тук. И прибързано действие на Деси в момента, в желанието си да вземе лесна точка, загуби точката. 11-8 за Вили Райценов. А винаги ми е било интересно, двойките по принцип нямат треньор, сами ли си определят тактиката или има някой, който отстрани така да им подсказва? Менеджер или нещо от този род като консултант? Ами за първи път тази година ни потърсиха и момичетата, и някои от по-малите момчета ни потърсиха за подобни съвети, за подобни тренировки, което е наистина радостно. Ако се върна повече от 20 години назад, когато ние стартирахме, ние се въртяхме около по-големите и по-опитните и се молихме да откраднем нещо от тях, като техника, като въобще, като съвети. И се надявахме да ни допуснат въобще да играем с тях. Това, което не забелязвах поне миналите години, е точно това. При условие, че имаме опитните двойки във Варна, които наистина могат да дадат добавена стойност на по-младите. Те ни търсиха. Факт е обаче, че тази година ни потърсиха и Николай, Колев, и Мартин, и по-малките там, които са от Черноморе Баска, както и момичетата ни потърсиха за помощ при тренировките, помощ при, въобще при тактиката. Ще се случат нещата, ако са по-постоянни, ако наистина го направят това непрекъснато, да не е само това лято. Да, надявам се, 12 на 9 идва това прекъсване за Вили Райценови срещу Ева Петрова и Деси Тодева. Така че мисля, че може да очакваме да стигнем до равенство и до евентуално трети решителен тайбрек в тази среща. Да припомня, че от 16 часа очаквайте и финала при дамите Стефани Кьосева, Катя Александрова срещу Мария Ладжова и Йоана Калфинова. Евгений е обещал, че ако се появи Валю Братоев, също ще дойде тук да помогне малко и да каже някои интересни неща. Той винаги е много атрактивен с богатия си речник. Валю Братоев ще се появи със сигурност, защото той е финалист. Да, въпрос е дали по-рано или по-късно. Ще дойде със сигурност по-рано, защото той е от професионални състезатели, които знае, че трябва да дойде по-рано, да се подготви, да загрее добре. Успях да го разменя някои думи с него, показваме, че си има прорезна рана, така явно при някакъв плонш е получило нещо. Рисковите на това да сме на плажа, има миди, има камъчета, абсолютно нормални са тези неща. Тази година, 13-9, мисля, че вече стана резултата, тази година, между другото, софийските отбори идват малко по-подготвени, което е хубаво и за нас дори. Това се случва пак връщано от това, че имат вече кортове, където да тренират. Въпросният Онур Кара, който го споменах преди малко, осигури треньор от Русия, който да им подготвя, да им води подготовка на състезателите.
и те с радост присъстват на тия тренировки, т.е. наистина има как да се случат нещата при добро желание. 13-10, да кажем, че водят Ценови срещу Петрова и Тодева. Освен на Варна и Софи, тя някой път спомена. Кърджали, доколкото знам, се оформя също така като силен плажен център. Кърджали винаги си е бил силен плажен център, защото там също има състезатели с дългогодишен опит, които наистина показаха във времето, че са едни от най-добрите двойки в плажа като волейбол. За жалост обаче дори и там Николай Колев, жицата е небезизвестен, това е човека, който направи два турнира. Сега очакваме един по-голям турнир, който ще е от общината, който е единствения може би турнир, който е под егидата и на Българска федерация по волейбол, където се очаква и най-голям награден фонд. Дано да се получи този турнир, защото това са важни неща и все пак нека да има и турнир организиран от Българска федерация по волейбол. Точно така, 14-11, ако не се лъжа, е резултата. Казвам, ако не се лъжа, тъй като нямаме добра видимост тук към... Точно така, 14-11. Бургас къде е на картата на плажния волейбол? Ами, за мое най-голямо съжаление го няма никъде. Не знам защо така се получава, но в Бургас явно няма един човек, който да се нагръби с това и да каже, дай ще организирам няколко турнира. Без такъв човек, както казах по-рано, не се получават нещата в всеки. А там, доколкото знам, кмета и общината са ангажирани, ако нали, има желаещи, предполагам или... Еми, най-вероятно... Да. Нямам идея. Така, аз добре работя с Варненска община. А при другите така крайморски градове има ли някакъв така поне полъх или светлина в тунела по черно? Пръщам пак на това, че ти ако нямаш човек, който да се занимава само с това, няма човек, който да обикаля градовете, да покаже какво може да се случи, защото ти реално това, което трябва да накажеш на кметовите, ето това може да бъде в нашия град. Да покажеш, ето този клип, който сега ще направим с вашата телевизия, да покажем репортажите, които се излъчват, да покажем какво може да се случи като мероприятие, като забава за техния град. А това аз 100% съм сигурен, че ще има успех във всеки един от градовете, защото българинът е жаден за подобни мероприятия. Състезателите са жадни да има много мероприятия. Въпросът е, че наистина трябва да има нещо по-централизирано, организирано, което да даде друга светлина на спорта и въобще на организацията на този спорт. Точно така, ние говорим за плажен волейбол, но все пак това не е нужно да е точно край морето. Има и градове, които не са на излъз, но пак така... О, безспорно. В Пловдив организираха турнири по плажен волейбол. Кърджали също няма море да се прави волейбол. Преди години бяха в Плевен, бяха направили един турнир по волейбол, но за съжаление остана само един. Да, това са проблясъци, но въпросът е да станат, да не на приливи отлива, да има нещо постоянно. Точно така. 12-16, отново в полза на сестрите. И те са само на 5 точки вече от спечелването на третото място. Точно така. Определено стоят доста по-добре на корта, от колкото... Виждаме, че и слънце сега тук да променя ли условията определено, но пък... Който по-бързо се нагоди, той ще има преимущество. Вятъра, вижте, че си мини посоката. Също трябва да се съобрази това и при сервис, и при отиграване. Виждате, че момичетата слагат, махат очилата. Това също е наистина нещо, което трябва да съобразиш. 16-13 за двойката. А мислили сте така за награда ти като естет за мис турнир? Или просто импровизация може да определим? Ще има за MVP и такива грамоти сме измислили. За миски мисля, че не сме измислили нищо. Ето сега 16-14, ако не се лъжа вече. Точно така. Завързва се тук. Гейм. Ами наближават най-важните точки. Тук вече се проличавах кой е с по-силен характер и кой нали, може малко да е по-лабилен. Тук са важните точки, които определят шампионските усилия. Успяха обаче столичната двойка да спаси тази трудна топка тук. В случая обаче не успе и 16-15, вече още става още по-оспорвано. А забелязваш някаква разлика в стила на варненските и на столичните двойки? Предполагам, че има в посрещането, мисля, че видях така. Някои по различен начин подхождат. Е по-скоро самата постройка на състезателите. То зависи в кой състезател са насочили усилието другите да го прицелят, да го пробият, така да се каже.
и тогава вече се нагаждат другия състезател, ако иска да му помогне, той поема центъра, за да може наистина да му помогне, да посрещне на по-малка площ, да може да се концентрира по-лесно, пък и да е по-трудно на другите състезатели да го целят. Това определя общо взето най-общата тактика. Равенство да уточним 16-16, как смисъл се избирате ти като състезател? Кого да атакувате? Просто се усеща кой е по-лабилен при посрещане или зависимост от формата, моментната или как? Много са нещата. Ако познаваме състезателите е малко по-лесно, защото ние общо взето тогава знаем какво да очакваме от този състезател. Ако е непозната двойка, тогава просто си избираме единия и съответно от това какво отиграва или какво не, правим си тактиката и си построяваме защитата спрямо това. Естествено, когато видиш, че един състезател непрекъснато отиграе на тебе, играта ти видимо не върви, сменяш, за да видиш другия, пък може да се окаже по-лабилен, дори да е в моментно прекрасно физическо, спортно здраве и да е много именит. Някой път точно такива състезатели не очакват и не са и добре подготвени, или пък просто може да нямаш и ден. Всичко е въпрос на моментна преценка. Абсолютно, абсолютно. Затова е много важно. Тези двойки вече водят обаче варненките. 18-17 за Ева Петрова и 10 Тодева за първи път повеждат. Това, което ви казах и преди малко, малко по-голямо търпение от страна на Деси, вече ни две топки преди това прехвърли, а пък сега просто си го посреща въпреки добрата защита при сестрите, успя да я отиграе следващото, но не я прехвърли директно, а си я посрещна с добро вдигане, оттам нататък караха сервиса и въпреки, че пак сбърка сервис, успяха пък да обърнат. Тук това, което ви казах, че и очаквах малко по-лобилна психика за последните точки. И затова се получава и обрат. 19-17 за варненската двойка. Да видим сега отговора на нова грешка. Тук няколко поредни грешки. Това е Рая Ценова, така че... Говорих за последните точки. Точно, да, за важните точки. В случая, как е според те по-добре? Да бъдат двама носони сателли в двойката или един да бъде водещ, така като класа бих казал, като характер? Всичко е строго индивидуално. За мен е... Състезатели трябва да се пасват. Това са... Няма на кой друг да разчиташ. Взеха втория гейм вече Ева и Деси. С 21-16, ако не съм. На 17, 17 беше. Да. Така че предстои ни трети решителен тайбрек. Ами пак оказа се прав. Успя да познаеш при прогнозите. Сега отново ли ще има жреби? Отново се провежда жреби, тъй като първия път, който спечели жреби, втория гейм дават възможност пък другия състезател да избира другия отбор. И вече за тая брека отново е малко късмет, защото всеки предпочита да избере наше дясно поле, защото вятъра духа срещу тебе, което наистина определя малко по-добър контрол на топката. Доколкото видях, изпечелиха отново, да. Или още не са... Не видях кой е спечели. Мисля, че Ева по усмивката и най-вероятно Ева е спечелила. Това, което определя с кой да играеш и с кой да не играеш, е малко и характер, защото тук за разлика от... Примерно ти извиняш, ще прекъсвам толкова време с твоя партньор, бих казал. Точно така. Да не кажа вечно много време. То така се получава, пасваме си, нямаме болните амбиции. Винаги а как се намерихте така случайно? Ами, то датира страшно отдавна това наше приятелство, защото ние първо сме приятели, след това сме партньори във волейбола. Над 20 години. Това като започнахме още да играем с плажа ни срещна, волейбол, плажа ни срещна. От миналия век, значи. От миналия век сме, както да, и да звучи. И както и да звучи, по действителен случай от миналия век сме заедно. Общи линии, двойката при мъжете, специално при жените, не е точно така. При професионалите говорят така, Варна, София в момента не го правят така, но при мъжете гледаме единия да е блокировач, другия да е защитник, малко по-профилирани да бъдем. И тъй като той е добър като блокировач, аз съм добър като защитник, общо взето се събрахме още много отдавна и от тогава не сме се изневеряли, така да се каже. Да, и все още продължавате, да, дай Боже и още време, да. Колкото да ви е трудно с организация и съчетаване. Начало на третия решителен гейм, уважаеми зрители на B1B Action TV. Спор за трето място наблюдавате вляво на вашите екрани с сините потници Ева Петрова, Деси Тодева срещу столичната двойка Вили и Рая Ценови. 21-16 за столичната двойка, 21-17 за варненската и сега предстои трети решителен сет. Да споменем пак, играе се до 15 точки, на 5 е смяна на полет, искам да кажа. Да, кратно на 5 сменят полетите. Отново прибързано действие на Деси. По-припряно действие от двете.
Факт е, че можеше да изненада състезателката, но наистина малко ни беше удобна топката. Равенство е една на една. Сега сервис. И топката за малко, но е аут. Тук виждам, че нямате съди на линиите. По принцип така успява да успеете да се концентрирате като наблюдение на главния съдия. Да, на... биха били от помощ, но факт е, че плажа предразполага остава отпечатък. То е много лесно дори да имаш колебания, втория съдия отива, проверява и се взема решението. Не е както прино в зала, да има нужда от ястребово око, седи на линията. Тук е лесно, при условие, че си остава отпечатък топката, лесно може да се проследи после дали е била вътре или вън. А виждам, че има и фейерплей, поздравявам се. Абсолютно, точно това ще я да казвам аз, че състезателите, особено на този турнир, на който направихме сега, изключителен фейерплей от всички, което мен изключително много ме радва. Другото, което ме радва, че без излишно да се хвалят, това е най-силният турнир, който се организира до момента. От MTL Masters-ите насам, като състезатели, качествени състезатели, наистина се радвам, че е станал на изключително ниво от чисто технически, спортно-технически. 3-2 за сестри Ценови. Да, ти спомена мастърсите. Какво се случи с мастърсите? Имаше доста така добра, бих казал, линия, дори надграждане, но изведнъж така доста интересни турнири се получаваха тук, поне във Варна. Организацията беше наистина на изключително ниво, но имайте предвид, че и бюджета беше на изключително ниво. Бюджет от... Много силни двойки идваха тук, да. Еми, нормално при бюджет 500 000 евро, нормално те ти дойдат най-силните двойки, защото тогава ти можеш да си позволиш наистина много голям награден фонд, който да предизвика не било интерес от много добрите двойки, защото при силен награден фонд всеки има интерес да отиде да спечели подобни пари. Факт е, че МТО вече А1 като спонсор се оттеглиха и като се оттеглят, като няма вече такъв подобен бюджет, няма как да се очаква да има и подобно силни турнири, като международно участие голямо. Не чак на такова ниво, но предполагам, че има хора, които могат да помогат за организирането поне на такъв род турнири, а защо не и на малко по-престижно? Естествено, за мен наистина това беше огромен бюджет за турнир. Факт е, че наистина беше направен по всички правила, защото идват и ни инспектори, които почват, мерят, гледат и нещо мъничко да ни им хареса, казват, този турнир не е сертифициран. Успяха да докарат и ЦЕФ във Варна, МТЛ, на високото ниво, което и ти каза преди малко. Факт е, че ако с по-малък бюджет, също могат да се постигнат доста големи успехи и да докараме наистина много силни двойки отново. Но отново говорим за бюджет не по-малко от 30, 40, 50 хиляди евро, за да има добър награден фонд, който да вече да предизвика интереса на европейските двойки. Резултатът е равен, 5 равен е. 5 на 5. Така видях, че има смяна на полетата, така че вече навлизаме тук в още по-решителната част, не само на самия сет, а и на двобоя. Както и ти каза, да, важни точки, да видим кой ще запази концентрация. 6 на 5 сега за Вили и Рая Ценови. След 10-та точка са най-важните, така че общо взето ще видим какво ще се случи около 10-та точка. Там стават интересните точки. Имаше ли такъв дълъг тайбрек тук при вас? Доста разиграване до момента или? Ами, Миро Градинаров и Валио Братоев направиха един изключителен матч срещу Калчев и Томас Танков. Това са момчета от Кърджали. Тайбрека завърши 22 на 20. Факт е, че Миро продължиха и Валю продължиха от страната на губещите, т.е. влязаха в потока на губещите и също доста трудни мачове. Вчера три мача им се събраха, успяха да победят и днес да се справят и за входа на полуфинала и на полуфинала и да се домъкнат до финала. То това са големите играчи, след загуба да успееш да се вдигнеш и да... Точно така, точно така. Наистина това са състезатели, които си имат опита, играли са, знаят как, знаят кога, какво. Така че наистина показаха завидно самочувствие, завидна концентрация и спокойствие в много важни моменти. И успяха да обърнат доста мачове. Край на прекъсването, което взеха
Ева и Петрова и Деси Тодева. 7 на 5, ако не се лъжа. Точно така, да. И в полза на Вили и Рая Ценови. Ти каза, много че ти първо предстоят. Да, ти първо предстоят важни точки. 7 на 5. Може би трябва да се успокоят малко или то... едва ли, то няма да такова. Няма напиша. Много време при тая брека да се успокояваш. Да. Да видим сега на сервис Б, Рая Ценова. Трудна топка бе. Мрежа. Мрежа на Рая. Тук за първи път виждам, че не са съгласни с диското речение. Явно горят в играта. Тук... Да, те са малко по-емоционални двете. Вчера доста така емоционално изразяваха своите. И то не само нали, несъгласие, ами по-скоро емоции на корта. Има такива състезатели. Имаше ли жълти картони до момента? Или... Не. Не, тук наистина ферплея на ниво, така че... Да, има някои леки ситуации, ама това са емоцията, която завладява състезателите. Адреналина, нормално. И адреналина. Хубавото, че съдиите го знаят много добре, защото те са бивши състезатели, точно, настоящи състезатели и усещат кога е чисто емоционално от това, даже на себе си се досъщ повече, че не си отиграл отколкото на някой друг. Ето вижте пълен обрат в момента. 8 на 7. Да, от 7 на 5. За Петрова Тодева. Ей, да, виждам усмивки по варненската двойка. Така, доста интересен тент са направили. Така, мисля, че не е от турнира, но и в последните дни. Като изключим бурата, като цяло си поръчал добро време за турнира. Ами, като гледахме прогнозата, те всички се обаждат. Ти видяли 70% дъжд, 50% дъжд, нали? Общо взето, аз съм от тези положителните, дето казвам, при нас няма да вали. До сега много добре ми се получаваше. Те даже всички ми се подиграват, че щом аз имам турнир, няма да има, нали, лошо време. Е, един път имаше обаче като хората. Вчера буквално тая буря ни... Предполагам си, трябвало е да спрете състезанието? О, спряхме, защото то е изключително опасно. Значи, то състезанието не се спира, ако няма светкавици и грамотевици. На дъжд се играе, освен ако не е изключително проливен. Но фактът, че беше, че имаше и светкавици и грамотевици, а и вятъра, който излезе, наистина хръкнаха шатри, чадъри, общо взето доста поразина. Предполагам, тя не е само в морската столица, но и цяла България усетила тази буря, така че напълно нормално. 8 на 8 равенство. Тук и сега сервис за Вили и Рая Ценови. Еми, оправдава очакванията този двубой за трето място. Предполагам, че и финала при дамите ще бъде също толкова интересен и оспорван. При жените мога да кажа, че наистина абсолютно заслужени малък и голям финал. Тоест, точните двойки са си на точните места и вече тук всеки един ще има възможност да стане трети, втори, първи, четвърти, вече от моментното състояние, това, което покажат за моментния матч. Така, виждам, че се увеличава и публиката тук около нас. Предполагам, както и ти казаш, ще си още повече очакваме зрители. А тези, които не могат, пък надявам се да се наследят в ефира на B1B Action TV. Наблюдавате красива гледка, морето. Също така интересни състезателки. Сега да видим дали ще се стигне до ново равенство. Четвърта или пета топка им правят по-остри диагонал. Би трябвало вече да очакват тая топка. И едната поне от двете или Деси или Ева да я покрие. Не знам защо не предприемат подобни действия. Тук добро спасяване сега с на Рая Ценова. Прибързано отиграване според мен. Състезателките са бяха групирани, нямаше никаква изненада в това отиграване. Лошо вдигане. Тук увисна или не прецени точно? Лоша, много изключително лоша преценка. Голям подарък остана на Ева и наистина Рая има защо да се ядоса. 10 на 9 или? 10 на 9, да. За Петрова Тодева. От тук вече започват на истината, ето ви това подарък, да, абсолютно, 10 на 10. Говорим за 10-та точка и всичко, което се случва около нея. Може и вятъра тук да е? Не, тук нямаше вятър. Тук не беше до вятъра. Топката е падна изключително ниско тя, въпреки това не се съобрази, рискува излишно. Сега никой ще покаже по-здрави нерви, може би. Да, тук вече е психика.
Технично отиграване на Вили. 11 на 10. Казах тези късъци, които отиграват, вече поредна. Те, на тях им става, те продължават по тази тактика. Очудващо, че... Няма реакция, да. Никаква реакция ответна да променят стила. Дори да рискуваш да ти направят някаква лесна точка по дълъг диагонал или в 6, по-добре остави една-две там, пък изкарай тази. 12 на 10 сега се разминаха и мисля, че така с една крачка са към бронзовите медали, Вили играят едно по-напред. Не бих бързал. Да. Що ми имало до 22 на 20, така че... Е, това отиграване е доста важно. Не, мисля, че... Деси, да, доста допусна 2-3 грешки. Това е, казва... това е по-скоро водещо в момента. Не е, че не е възможен обрат, а по-скоро психическото състояние в момента на едната състезателка. Според мен е доста разстроена, нервно, гледа непрекъснато. А виждам, че сервизът е насочен предимно към нея. Абсолютно нормално. Няма как, като видиш, че един състезател не е добре кондиционно, психически, да не го насочиш към него. Сега тя успя да завърши, надявам се да си върне малко самочувствието. 13 на 11 за Вили Раяценове. Сега е изключително важно да покриете една топка от тези регулярните пускания. Мисля, че това... Удачно ли е да се рискува тук със сервиси при тези решаващи точки? Вече 11-13. Тук е вече въпрос на самия състезател, доколко вярва на сервиса си, доколко е способен. Лошото е, че е от по-лошата страна в момента Ева, т.е. не може да засили срещу вятъра, така че да се възползва от това. 14-11 и матчбол за Ценове срещу Петрова Тодева. Много добре, мисля, че трудно ще го изтърват, но все пак да не бързаме. И аз така мисля, вече наистина е малко по-лесно за тях. Една точка... Да, вече 50 минути е така здрав двубой за това трето място. Дали ще се окаже последно разиграване. Сега Вили Ценова на сервис. Мисля, че поне още едно разиграване ще наблюдаваме. Мрежа. И това беше всичко. Мисля, че както и ти каза, напълно заслужено. С малка, така бих казал, преднина, но пък Вили Раяценова и печелят трето място, което ще видим нагледа, но мисля, че добри думи заслужават и Ева и Деси. Да, дадаха каквото могат. Аз пак казвам, че това, което наблюдават от тях, е далеч под възможности. Мисля, че могат доста по-добре да се справят, но моментно състояние това е. Така, уважаеми зрители на BeOneBen и Action TV, след кратко прекъсване отново ще се върнем тук и за финала пред дамите, който ще стартира точно в 16 часа.